са избрани за тази програма. Тъй като казваме, че са в някаква степен ограничени, просто е хубаво едновременно с това да се запишат и час при стоматолога и да разберат дали всъщност има все още свободни, как да кажа, точно квоти. Така, да. Това е... Има ли родители, които идват при вас, които са минали вече миналата година на няколко зъбки? Има, минали са примерно на двата шести зъба, идват пак. Правим на другите, които не са били изникнали миналата година. По това време, няма никакъв проблем. Питваме се да помагаме. Така, според вас, достатъчно популярна е вече тази програма? Така, знае ли са от децата, от родителите? Защото като знам колко хора има... Тук за Шумен смятам, че е популярна. Значи за втора година вече идват. Да. Какво ще кажем за Климент обаче? Как са нещата в родното Лудогорие по отношение въобще за здравната профилактика на зъбите на деца? Здравната култура там е много ниска, въпреки че всички деца до 18 години дори и по здравна каса се лекуват почти безплатно. Има такси, които са минимални. Това е потребителската такса. Да. Но рядко ви търсят за някаква превенция. До сега не са ме търсили за силанизация, въпреки че... Тази програма важи и за тях всъщност. Абсолютно и за тях. Важи. Не делим хората. Не се делят хората. След като ходих и да обяснявам и по училища, и беседи водя. Но... Защо така според вас има някакво недоверие въобще към превенцията в здравеопазването, не само за стоматолозите? Ето сега тук стартира една друга програма за имунизация против рак на маточната шийка на момичетата от 12 или 14, от 12 години нагоре. Хората с някакво недоверие, като че ще се случи нещо, ще му направите нещо или на зъбчето, или на организма. Не, по-скоро това не е недоверие, ами по-скоро е незнание. Нямат и интерес, нямат... То интересът трябва да е за тяхното дете, става дума, не става дума за... но... Няма. Да. Кога трябва да започне грижата за зъбите на децата? Кога е редно да заведем първо детето на зъболекар, на дентален специалист? Как се казвате вие всъщност? Дентални лекари. Дентални лекари. По принцип е хубаво, колкото по-рано, толкова по-добре, за да може детето да свикне и да прескочи тази психологическа бариера, защото колкото по-късно, толкова по-трудно се адаптира с стоматолога. Значи, дори да е само за преглед, да влезе, да види какво представлява кабинета, добре да е по-отрано. За да може да свикне Да свикне, да. Да отвори устата, да може да разбере, че не е толкова страшно. Че не е толкова страшно. Добре, пак да се върнем на Климент. Това е типично, макар и голямо село в Лудогорието. Това, че тази превенция я няма, че родителите така рядко търсят зъболекар, отразява ли се всъщност вече, когато станат на 8-9 години на въобще ситуацията в техните уста? Значи много сериозно се отразява. Децата вече на 8-9 години имат 9-10 годишни вече, той зъбът е поникнал, шестия зъб, който говорим, този за силанизация, е поникнал примерно на 6 години и на 8-9 години вече зъбът е заварен. Нищо не го спасява вече. Да, дори да не е за Климент, значи всеки четвърти до 18 години има изварен постоянен кътник. Това е за цяла България, статистика за цяла България. 25% от децата 25%. До 18 годишна възраст? Да, на 18 години статистиката са изварени. Но и самата практика ви го показва това, че децата с... Да. Те са нормални неща, да се мият зъбите, малко да спестяваме сладкото, но така, важи ли това? Защо? Едва ли само силанизирането е причина на 7-8-9 годишна възраст децата да имат кариеси и вече по опити не пародонтити? Не само силанизирането, но силанизирането
което намалява кариеса на тези зъби с 65%, което е огромна цифра. Това е смисъла всъщност. Да, това е смисъла. Вие такива, вероятно, случаи на заболели зъбки вече имате не само в Климент, вероятно и в Шумен на деца, които... В Шумен по-рядко, но да. Но какво, миенето на зъбите, това ли е аз обяснявам миенето на зъбите и редовното ходене на стоматолог. Особено, че при тези деца, нали, прегледите и дори тези манипулации, които са почти безплатни, няма смисъл да не се ходи. Защото в един момент вече трябва да се отиде. Да. Отделно, че след като навършат 18 години, нали, вече не са деца, процедурите са доста скъпи. В цял свет е така. Вас, Климент, е с преобладаващо така население от български турци. Идват ли понякога наши изселници, които са в Турция и които използват така стоматологични услуги в България, за това, че вероятно са по-евтини? Идвали са, да, имам случаи. Не знам дали е заради по-евтиното, но просто идват. Има хора, които се следят за хигиената и за това са здрави зъби. Иначе в училищата там в региона, вероятно Климент си има училище и сигурно и други училища в региона са в практиката, не само селото Климент, вероятно и съседни села. Проявявате така заинтересованост да популяризират това учители, директори, да ви канят на беседи, на срещи с децата? Опитвам се да го правя и тях. И по ваша самоинициатива, вероятно. Да, някъде. По моя самоинициатива. Доколкото могат и те помагат, но главно незаинтересоваността на родителите е проблема. Не можете да ги активирате. Всякак се пробвах. Прегледи, бележки им пращам даже, да се, нали, които са им... Няма. Не знам. Това е сериозен проблем наистина, защото в един момент те наистина стигат все пак до здравните услуги, когато стане нетърпимо положението и трябва да се вадят зъбите. Само да кажем в Шумен, къде ви е кабинета на вас, за тези, които вас биха търсили? Шумен, кабинета се намира над икономически техникум, Македония 3 е улицата. Това е стръмната уличка покрай икономическия техникум. Да. Гимназията по икономика, както се казва сега. Добре, да обобщим тогава нещата. Всъщност, преди за една такава безплатна процедура, родителите трябва да потърсят стоматолозите на сайта орална профилактика.bg, да видят кои са шуменските лекари, стоматолози, които го правят, да се свържат, да се насрочат час, да разберат все още до каква степен е актуална програмата, специално за този стоматолог. И след това да заведат децата, казахме, до 15 минути, до половин час най-много, за да зависи от броя на зъбите. Нищо страшно няма за детето. Нищо страшно няма за детето, напротив, казахте 65% намалява. Да, 65% намалява. Риска от кариес. Риска от кариес. Добре, благодаря ви за това участие. Желая ви успех. Благодаря.